Джойс Майер, Венец вместо пепел. Следва втора част на първа глава. Вътрешният ни живот с Бога е много по-важен от външният ни живот. Следователно, емоционалното изцеление, което аз наричам още вътрешно изцеление, е тема, която трябва да бъде дискутирана по един духовен и балансиран начин, който да доведе до добри резултати. Апостол Павел казва, че ние можем да бъдем уверени, че този, който възкреси Господ Исус Христос, ще възкреси и нас заедно с Исус и ще ни доведе в Неговото присъствие. 2 Коринтяни, 4 глава, 14 стих. В стихове 16 и 18 той продължава. Затова ние не се обезсърчаваме, но ако и да тлее и залинява външният наш човек, так вътрешният всеки ден се подновява. Защото нашата привременна лека скръб, това леко страдание от отминалия час, произвежда все повече и повече ни подготвя за една вечна тежина на слава за нас. И като мислим и гледаме не на видимите, но на невидимите неща, защото видимите са временни, кратки и мимолетни, а невидимите вечни и безсмъртни. Всички ние сме изложени на такива мимолетни скърби, както се изразява Павел, а много от нас сме преживели и емоционални болки, които за времето си са изглеждали непоносими. Но Исус дойде, за да провъзгласи освобождение на пленниците и възстановяване зрението на слепите, да пусне на свобода онези, които са угнетени, потъпкани, тормозени, смазани и съкрушени от гибел. Лука 4 глава, 18 и 19 стих. Във версията на Кинг Джеймс, в стих 18, Исус казва, че е дошъл да изцели сърце съкрушените. Според подробния корконданс на Стронг, думата преведена като сърце съкрушен в този стих е комбинация от две гръцки думи – кардия, което означава сърце, и сунтрибо, което означава напълно смазан, разпръснат на парчета, разтрошен на хиляди парчета, наранен. Вярвам, че Исус дойде, за да изцели онези, които са съкрушени вътрешно, които са смазани и наранени отвътре. Ако сте били травмирани от неправда, надявам се тази книга да ви служи като пътеводител, който да ви отведе от пепелта на отчаянието до красотата на здравото и невредимо вътрешно състояние. Моля се да видите, че това послание е просто, ясно и могъщо, и нека Святият Дух да ви направи способни да го следвате към вашата предназначена цел – мир и радост. Молитвата ми за вас е според Ефесяни 3 глава 16 стих. Моля се да бъдете укрепени във вътрешния си човек, чрез силата на Святия Дух и Той да обитава във вашето скрито естество и личност. Насърчавам ви също да помните винаги Божието обещание, което намираме в Евреи 13 глава 5 и 6 стих. Защото сам Бог е рекъл: никак няма да те оставя. По никакъв начин няма да те проваля. Няма да се откажа от теб, нито ще те оставя без подкрепата си. Аз няма, в никакъв случай няма да те оставя безпомощен, нито ще те изоставя или разочаровам. Няма да те пусна от ръцете си. Никак няма да те забравя. Затова сме спокойни, насърчени и с увереност и дръздовено казваме: Господ ми е помощник. Няма да се обоя, няма да бъда тревожен, няма да се страхувам, да се плаша или ужасявам. Какво ще ми стори човек? Следва втора глава – пепелта на тормоза.